Здравейте, приятели! Снимах ви сирийски хибискус, дървовидна ружа. А това е градинският хибискус. Снимах ви такъв, само че розов. Този вариант не е в дървения храст, а е тревисто растение. Стъблата зимата изсъхват и остава само коренището, но затова пък растението е много красиво. Цъфти интензивно цяло лято и в момента ви снимам цветовете на градинския хибискус. Освен това има и китайски хибискус, който в България е стайно растение, тъй като лятото може да изнесете саксиите по балконите, но зимата трябва да се прибере, тъй като е субтропично растение и студа го убива. Така че има и китайски хибискус. Това е голяма красота, невероятно красив цвят на градинския хибискус. От цветовете на един специален сорт на китайски хибискус се прави специален червен чай каркаде. Само че той е специален сорт. По принцип цветовете им се използват за чай и са лечебни растения и са полезни. И сирийския хибискус, и градинския хибискус, и стайния китайския хибискус. И тук има още един невероятен храст. И то е тревисто растение, но стъблата са много високи, 2-3 метра. И така. Отново градински хибискус. Огромни цветове. Този е червен сорт. Червени цветове. Аз снимах и бледорозов. Много красив беше. Сузопол. И така. Градински хибискус. Тук и ни пъпчици много красиви. Ще снимам и цветовете. Два цвята перфектни. Да. Красиви цветове. И така.